цялата господин Магардич Халваджиян, защото той е заед и ще трябва да върчи към София, за да може да да гледаме после. Заповядай. Да. Значи... и ние изкарахме с този изключителен оратор с нощи до 2 часа. Си говорихме в един ресторант. Здравейте на всички. Първо да ви поздравя за вчера. Ще ви кажа няколко неща, които за мен бяха важни. Вчера аз обръщам огромно внимание на начина, по който един човек комуникира. Харизмата му, начина, по който ме гледа, начина, по който говори с мен, защото това е начина да бъда впечатлен. Понеже видях, че има една точка и всички обсъждат единствено, не единствено, но основно това, откъде взимаме първоначалния капитал. Аз ще ви разкажа моята история. И тя няма нищо общо с първоначален капитал. Тя има общо само с едно нещо. Моето желание, моята харизма и моят предприемачески дух. Тя е смешна дори. Говоря ви за 90-та година. Аз живея в Италия. Трудно ни е. Жена ми е бременна. Тъст ми е преподавател, той е диригент в Конеляно в консерваторията. Аз живеех близо до Сиена, а те живееха близо до Венеция и до Тревисо. В един момент ние се събрахме всичките заедно да живееме там и беше доста труден период, ако трябва да съм честен, в финансово отношение, но аз не спирах да се чудя какво мога да направя в тази страна, в която виждах само хубави работи. Идвам от България, в която 88-89 година аз съм излезъл от казармата, още взето не виждах някакви страшни перспективи, но имах една основна идея да уча кинорежисура в Италия и баща ми трябваше да ми помогне за това, защото те живееха там. И аз заминах за Италия с тая цел. 4 дни след като пристигнах в Италия, баща ми, който ще да ми помогне да уча, почина от инфаркт. В ръцете ми аз останах сам, само с идеята, че ще ставам режисьор. И нищо повече. Без пари, без... И трябваше по някакъв начин да се спасяваме. Нямах никакво намерение да се връщам в България, защото в България вече ми беше ясно какво се случва. Нищо. И имах огромно желание да правя нещо в Италия. И това се случи в един телефонен разговор. Обади ми се един приятел и каза: човече, демокрацията избухна в България. Сега всички строят кафенета, защото кафенета няма в България, но няма кафемашини. И трябва да купиш, да намериш в Италия кафемашини, ако трябва втора употреба, ефтини, за да ги продаваме в България. Това беше първата ми сделка. Повтарям, в джоба си имах 3,5 лева. А трябваше да намеря кафемашини. Човек, който ми се обади, се казва Иван Ставрев, лека му пръст, той почина. Ванката също нямаше никакви пари. Той просто беше видял, че кафемашини се търсят в България. Страшно. Хората имат пари, но няма нищо в България. По това време хората имаха пари в България. Всеки имаше някакви натрупвания. Идва демокрацията. Знаете, че после тия пари бяха стопени от хилядите кризи, през които мина България, инфлации, хиперинфлации и така нататък. Какво се случва с мен? Аз живея в Конеляно, когато получавам това обаждане. И почва да ми работи главата. Откъде по дяволите да намеря кафемашини? Идея нямам от това нещо. Сещам се, че пътем минавайки от Конеляно до едно друго градче, някъде на една къща бях видял една табела, на която пише рециклирани кафемашини. Къща тя такава, някой си живее в нея и просто имаше такава табела. Викам, отивам там. Отидах. Сега, аз и сега не изглеждам добре, но тогава изглеждах още по-зле. С дълга коса, къдрав с руси кичури. Значи, представете си, на 22 години
какво доверие е трябвало да има някой в мен, като ме погледне. Звъна на вратата на тая къща, отваря някакъв чичко, добър ден, аз говоря италиански, не перфектен, но тогава говорех прилично. Обяснявам му, видях тая табела, вие продавате кафе-машини, той казва да, но ме гледа много подозрително, защото аз приличам на някакъв странен емигрант, който му звъни на вратата, но човека любезно казва, заповядайте да видите, отваря ми целият му първия етаж, пълен с кафе-машини. Той ми каза, че са 240-250 кафе-машини. С една цетка, с две цетки, с три цетки. И към попаднах в рая. Ето го моето място. И започвам да му обяснявам кой съм, че така в България избухнала демокрацията, че аз трябва да взема тия кафе-машини, да ги продам, веднага ще ги продадеме. Той кима, докато аз стигам до това, че всъщност аз нямам пари. Той спира да кима и започва още по-подозрително да ме гледа. Обаче аз пускам целия си чар, усмивки и всичко, което мога, за да му обясня, че всъщност, ако сега не се даде шанс на едни неща, които се случват в една млада демокрация, кога? Ние се възползвахме адски много по това време от това, че сме посткомунистическа държава, че там е било супер зле и така, и сега трябва да ни се помага, за да избухнем и ние. Да, има тия приказки някакси много не му сработиха на този човечец. И той ми каза, ти кажа, че живееш тук в района? Аз викам, да, живея тук. Така започна да му обяснявам. В следващия момент ми хрумва, че всъщност фигурата на тъст ми, който беше доста известен в Конеляно, може и да ми помогне. Викам, аз съм зет на маестро Дешев. Оп, и се оказа, че той го познава. Той вика, маестро Дешев, в консерваторията? Да. Аз ще му се обадя. И му се обади да ме провери. Провери ме. Никой не знае, че аз съм отишъл там. После вечерта си говорих, имах разговори с маестро Дешев да обяснявам защо съм ходил и съм обяснявал, че съм му зет. Човека каза, колко машини ти трябват? Аз казах, колко са тук? 240-250. Всичките. И той замръзна и каза, това са доста пари. Аз викам, колко струва една машина? Той вика между 250 и 350 хиляди лири. Това бяха 250, 300 и нещо марки тогава. Майде да говорим в евро, че ще ви е по-лесно на по-младите. Той казва между 250 и 300 евро, защото са различни. Аз викам, добре, ако ги вземем всичките, той казва, ще направим средна цена 200. Ако щете ми вярвайте, той каза, че ще си помисли малко, защото аз му обясних, че трябва да ги даде тия машини. И аз много бързо ще ги продам. И съм бил толкова убедителен, разберете и неговата логика. Макар недоверието му, в това, че идва някакво момче с дълго коса и му обяснява някакви глупости, все пак в Италия, в това селце, което е неговата къща, той тия 250 или 240 машини в къща ще си ги продава 10 години. Също неговата работа е, той обикаля по заведенията и скупува кафе-машини, които вече са на някакви години, ремонтира ги, прави ги като нови, те наистина изглеждаха така и ги продава. За колко време този човек ще продаде 240 кафе-машини? Аз отивам и макар с голям риск, му казвам, човече, аз ще ги продам всичките и ще ги взема всичките. За него това също е сделка. Защото той ясно си дава сметка, че той друг такъв шанс няма да има. За него риска е огромен. Не ме познава. Идвам да му взема 240 кафе-машини всичките и може никой да не си види парите. Единствената му лека гаранция, че познава тъст ми. Ама той знае, че аз нямам пари. И човек каза, окей, на другия ден. Обади се по телефона и каза, давай да го правим. Обадих се на Иван и казах, човече, имаш 240 кафе-машини. Иван изпрати камион от България, отварихме машините. След 3 дена бяха в София и тук се случи най-невероятното за мен нещо. На Илиянци, когато пристига камиона, за да разтоварват в склада машините, всички машини се изкупуват още преди да влезат в склада. Тогава беше манията такава. В България, който живял в това време и е правил търговия, го знае. Аз живях по това време, правех много търговия и го знам. Всичко се продаваше бясно. Няма значение какво докарваш. На по-късен етап в живота си аз започнах да вкарвам памперси, всичко, круасани, нямам всичко, което може да се вземе в Италия, аз го докарах в България, то се продаваше веднага. Такива бяха годините.
Нещо, което сега трудно се случва по този начин, да не кажа невъзможно. Сега, тук идва хубавия за мен момент. Продадахме всичките кафе машини на средна цена около 2500 евро на машина. Аз ги купих за 200. Парите, които изкарахме, бяха огромни в това време. Пак ви казвам, аз по това време съм си броял стотинките за да си купя кафе. Имахме с Кремена сутрин 1000 лири, защото толкова струваше кафето и се чудехме сега, тя ли ще пие кафе, аз ли двамата ще го делиме. И в един момент, след тази идиотска сделка, днес ще се озоваваме с куп пари. Най-лесното е да имаме пари да си ги харчим. Ние обаче си купихме камион с тези пари. Тир. Защото аз си казах, ако аз можах да убеда този човек да ми даде без пари 240 кафе машини, че аз всеки тук в район ще го убеда за всичко. И просто ми трябва един камион, за да ми е по-евтин транспорта, за да мога да го карам това нещо. И си купих камион. Иван ми се обади, същия Иван Ставрев, един месец по-късно и каза: човече, заредихме София с кафе машини, ама нема кафе. Давай сега да намериме хубаво ефтино кафе, което да почваме да караме. Аз естествено отново, абсолютно случайно, казвам случайни неща няма в този живот, имах един италианец познат, който живееше до нас, с който си разхождахме кучетата. Този му е познат, се казваше Армандо Лазарин, собственик на фабрика за кафе Лазарин. И аз моментално отивам при него и му казвам: Армандо, имам камион, нямам пари за кафе, но мога да го докарам и в България да го продам веднага. И тая фабрика, с която ти работиш в момента и зареждаш тук района, ти казвам, че ще избухнеш и ще станеш някаква легенда в България. Ще продаваме зверски кафе. Армандо не мислеше, една секунда не помисля. Тук това ми беше най-лесното убеждаване. Той вика: човек, няма проблем, дам ти го на консигнация, колко искаш, един камион, два камиона, няма проблем. Така започна внасянето на кафе Лазарин в България. Оттам нататък машината се завъртя и тия неща се случваха непрекъснато. Казвам ви, нямах начален капитал. Имах умението си да говоря, главата си и начина да измисля как да стане. Ако вие и всеки един от вас очаква да намери някакви пари, някой да му ги даде, било то ангел или не, мислете, че сте сами. Няма ангели, няма банки, няма никой, който да ви помогне. Единството, което имате, е главата ви, комбинативността ви и това ще ви изкара там, където искате да... ще ви докара там, където искате да стигнете. Ако разсъждаваш така, със сигурност ще се появят и ангелите. Със сигурност ще се появят и приятелите. Със сигурност ще се появят и хората, които ще искат да ти помогнат, защото ще видят как ти се бориш и ще искат да ти подадат ръка. Но първо трябва винаги да знаеш, че си сам. И разчиташ единствено и само на себе си. Хората, които разчитат на някой друг, обикновено губят. Хората не случайно казват, че на вълка му е дебел врата, защото там си върши работата. Аз много ви разказвам 3 милиона истории такива, но понеже знам, че за вас е изключително важно и съм го чувал като оправдание от много млади хора, които казват: то няма начален капитал, то няма пари, това са само оправдания. Като нямаш пари, измисли начин да го направиш без пари. Няма невъзможни неща, няма нещо, което да искаш да направиш, идея, в която да вярваш и да не можеш да я направиш, просто защото нямало си пари. Той има хиляди други начини. Парите са били за мен винаги на последно място. На първо място е идеята и страстта и желанието да я видя реализирана. Ако си свърша работа като хората, парите идват. Ако работя за пари и това ми е единствената цел, между другото съм правил живота си 2-3 пъти неща, единствено и само за пари и не са се получавали. Просто мога да изкарам много пари от това. Не си ли вложа страстта вътре и желанието, не става. Любов трябва за тази работа. Затова и вчера някои от презентациите, които чухме, ми се струва, че някои от вас са ги направили просто защото сядам и трябва да измисля нещо, което
да го презентирам, да имам проект, да го поразработя. А всъщност по-важното е да помислиме как от нещото, което обичаме да направим бизнес. А не да го търсиме тепърва. Това може да се случи на по-късен етап. В началото е много важно страстта да е толкова силна към това, което искаш да направиш и тя ще те изведе до правилните решения, тя ще те изведе до края. Имахме и такива случаи тук вчера. Видях хора, които просто обичат това, което правят. И аз съм сигурен, че те в един момент ще успеят, защото те просто го обичат. Те горят с това. Аз когато започнах да се занимавам с това, което правя в момента, аз не спях. Няма спане. Лягам и сънувам неща. Събуждам се и вече съм във филма пак. Няма една секунда, в която в моята глава да има нещо друго. Това е пътя, това е целта и аз трябва да я стигна. Ама не защото съм крайно амбициозен, а защото искам да видя как тая идея съм посял там семенцето, пораснала е тревичката и е станала дърво, искам да го видя. И знам, че аз съм го направил това, защото на това място, на това поле не е имало нищо, преди да дойде моята идея. Това желание е движещата сила. Ама, за да дойде това желание, трябва да намериш това, което обичаш. Навсякъде по света, включително и България, основен проблем е, че голяма част от хората работят работа, която не харесват. Не обичат, не отиват на работа с страст, гледат си часовника, когато ще им свърши работното време и мечтаят да дойде петък, за да отидат на купон. Когато говоря пред студенти, защото вие сте и такива, винаги им казвам едно много просто нещо. Ако петък ти е любимия ден, за предприемач не ставаш. Ако понеделник ти е омразен ден, защото почва новата седмица, за предприемач не ставаш. Трябва да обожаваш понеделник и трябва да мразиш събота и неделя, защото тя ти спира работата. Защото всички спират да работят в момента, в който на теб мисълта ти тече и ти искаш да вървиш с 1000 напред. Всички искат да копонясват, да идат на дискотека, да се забавляват, а твоята глава работи. Ти искаш нещо да се случи. Заставаш пред огледалото, погледаш се и кажеш, кой съм аз? Купонджия ли съм или съм истински предприемач? И ако си честен, ще вземеш решение. И ще разбереш, че или ще станеш, или няма да станеш. Най-лошото нещо е да имаш грешна самооценка, да си мислиш, че ставаш за нещо, а пък да не ставаш. Майка ти и баща ти, около вас, най-близките ти много те харесват и ти казват, че си страшен и просто ще ги разбиеш. Ти обаче, какво ти да правиш, не ги разбиваш. То не става. Никой друг, освен майката и бащата ти и няколко приятели не се впечатляват от нещата, които правиш. Какво се случва? Почваш да мразиш света и всички, които не те оценяват. Превръщаш се в хейтър, защото си неоценен. И проблема не е в тия отстрани, които не те оценяват и не могат да те оценят. Проблемът е в теб, защото имаш грешна самооценка. Това го казвам често, защото един от моите идоли е Стивън Спилбърг. Сигурно част от вас не го знаят, други са го чували. Това е един от най-големите режисьори, продуценти в света. Знаете ли как искам да съм Стивън Спилбърг? Ама не съм. А представете си, че живея с мисълта, че съм. И си казвам през цялото време. Добре, Спилбърг е як, ама аз го мога това. Аз не съм имал просто късмета да съм в Щатите и да направя това, което Спилбърг е направил. Само това е проблем. Иначе всичко друго си го имам аз. И аз ако го вярвам това, ама наистина, цял живот ще бъда нещастен. Защото аз няма да стана Спилбърг. Аз няма да направя това, което е направил той. И обричам целия си живот на нещастие, защото имам грешна самооценка. Оценявайте се правилно. Преценявайте. Трудно е. То не е лесно. Много е трудно да станеш пред огледалото и да си признаеш, че си некадърен. Трудно е. Но ви гарантирам, че ако си признаете докъде можете пред себе си, ще ви е много по-лесно напред. Защото ще знаете докъде може да стигнете. Стигнете до там. После качете летвата. Вървете по-нагоре. Но никога не се надценявайте. То не е хубаво човек и да се подценява. И затова тази преценка е много трудна. Да прецениш докъде и кой си.
Сигурно ще проваляте, сигурно ще побеждавате, защото това е част от процеса. Аз за мое щастие един път загубих доста пари в нещо, което си мислех, че ще се справя с него. И един път бях пред фалит, което е жалко, човек трябва поне 3-4 пъти да е пред фалит, за да е истински предприемач, че да знае, че е поемал правилните, в смисъл, че е поемал рискове достатъчно, защото иначе тия деца си мислят, че всичко вари по мед и масло, обикновено и те живеят в собствен свят. Няма как това да е така. Реших да направя преди време списание на кафе. Точно, не спомням коя година беше, на Павел Станчев. Коя година стана шеф на Нова телевизия? 2005-2006. Тогава свалиха на кафе, той дойде, стана шеф на Нова телевизия и реши, че няма да има на кафе повече. Свалиха на кафе от ефир и аз си казах, няма го, аудиторията се пита защо, дай да направя едно списание на кафе, с гал, с всичко вътре. Ами ще ви кажа, че продавахме брутални бройки. Просто заработи безотказно. Имаше нужда от тая ниша, която предаването освободи. По това време и я заместихме с списание. Грешката, която направих е, че не управлявах лично аз нещата. Бях се доверил на хора, които принципно имам доверие, но не контролирах тях достатъчно добре. Имах им прекалено много доверие. И те ми предложиха след като тръгна толкова добре списанието, ми предложиха да направим второ списание за лов и риболов. Италиански лиценз, купихме от Италия лиценза, уникално списание. Значи това само ловец може да го оцени. Компанията в Италия си има собствена лаборатория, където правят всички изследвания на пушки, пистолети, патрони, стрелби, всичко това се прави, снима се. Хората, които са маняци на тая тема, го благотворят това списание. Направихме си ресърча, моите хора, дойдоха, казаха 100 000 ловни билета има в България. Това са хора, които няма как да не го купят това списание. Защото те са маняци. Грешка едно. По някой път ресърчите правят големи глупости. Номер 2. Цената. Оказа се прекалено лъскаво и прекалено скъпо. Списание, което тогава струваше 10 лева и ловци, които нямат 3 лева в джоба си, защото всичко, което икономиса, за да си купи патрони да ходи да стреля. И един като си купи списание, го четат още 53-ма. Те си го раздават. Ти ходи им продава изписания за 12 лева или колко беше. Това нещо, тази недомислена сделка повлече надолу и смислената ни сделка с на кафе. Аз виждах на къде върват нещата, но понеже сградата, офиса ни беше на съвсем друго място, няма време се занимавам с тях. Аз по това време снимах пълна промяна, ало, бало, ало, зало, жилен. В този момент въртях някакви хиляди предавания и това ми беше последна грижа. Само от време на време идваха репорти, че трябва да се дотира, защото търпи загуби списанието за ловците. Щетата от цялото това приключение, това е най-голямата обица, която се сложих на окото, е, че всъщност не спрях на време, защото съм голям инат. И смятам, че всяко нещо мога да го докарам до края. По някой път ината не е добър съветник. Не всичко, когато не го пипаш двете си ръце, може да стане, когато разчиташ на някой друг. Това ми костваше тогава много пари. Ние за 2 години и нещо, сигурно похарчихме 1,5 милиона, така фърлени в буклука, които можеха да идат за супер по-смислени неща. Това ви го разказвам, защото да си дадете сметка, че не всичко се получава. Понякога път уж всичко си предвидил, ама не става. Не е задължително да се получи. Ама това пък мен лично тия неща ме амбицират. Да продължа нататък. Да измисля нещо ново. И аз ги измислям непрекъснато. В офиса, като кажат хора, дайте да направим еди какво си, и гледам вече такива ни съсипани погледи. Този идиота сега пак
Нещо ще трябва тук да се... С такъв като мен не е лесно. Аз мятам, че всяка секунда, която ми е дадена от някъде, трябва да оползотворя, за да направя нещо интересно. Да направя нещо, което мен ще ме вълнува. Дойде при мен едно момче, с блясък в очите. Повтарям, най-важното. С блясък в очите, с един такъв ресърч на пазара за кучешки храни в България и в света. И ми каза, в България пазара за храна за кучета и котки е толкова разпилян. Малки играчи, които нямат хабел от бизнес, малки магазинчета, които са неорганизирани. Значи, ако влезе голям играч, ще ги изяде за 3 секунди. Това звучи супер. Значи, това като ти го разказвах, благодаря ти много. Това е между другото голям недостатък. Никога не пия вода. Ако някой не ми даде... Данните, които той извади, обаче бяха впечатляващи. Удивих се колко милиарден е пазара за кучешка храна, световния. Видях ние къде се намираме. България, процентно. Стана ясно, че голяма част от българите си хранят домашните любимци с храна от масата, което за мен е прекрасно. Много хора биха казали, как ще продаваме кучка храната, той българин си храни кучето с кюфтета от масата. Напротив, това значи, че имаме толкова много работа, толкова много хора да спечелиме. Това е нашия пазар. Те още не знаят, че ние ще дойдем и ще им дадем храна. Колко пари ти трябва да пич, за да направим това нещо? Той ми каза колко пари му трябват. Направихме компанията. Ръста ни започна след 3-я месец, 4-я след като стартирахме и беше между 30 и 40% всеки месец. След това купихме една полуфалираща компания за дистрибуция на кучешки храни на едро. Обединихме двете компании. Аз ви гарантирам, че до следващата година приходите от продажби на двете компании ще бъдат между 15 и 20 милиона. Инвестицията беше минимална в това нещо. Добра идея и правилен ресърч на пазара. В момента имаме 2 фонда, които искат да купат дял. Нещо, което ме шокира, е, че искат да купят 10%. Защото ние не искаме да ни дадеме повече. 10%. Проблемът е, че на нас пари не ни трябват. И това ги съсипва. Те идват и оценяват компанията на повече, отколкото аз реално знам, че струва. Само и само да ме впечатлят. Дават повече пари, отколкото реално трябва да дадат. И аз им казвам, не ми трябват пари. Имам си. Аз ще развивам компанията без вас и знам как да го правя. Това ги кара да озвереят и да ти дават още повече неща. В момента сме в тежки преговори и сигурно ще се случи нещо. Но аз знам, че ще дойде момента, в който дори те да вземат тия 10% от нас, ние след 2 години ще пораснем още повече, след 3 години ще пораснем още повече, тогава ще вкарам голям фонд. Този голям фонд вече ще му дам 50%, 51%. Той ще иска да управлява. И тогава ще влезем в голямата игра и след още 4 години тази компания, която започнахме на майтап, ви гарантирам, че ще я продадем за 100 милиона. Аз сигурен съм в това. Аз виждам как се развиват нещата и какво ще се случи, ми е ясно. Не пия малко, не се смейти. Това вчера беше случайно. Но по принцип не пия. Случва ми, в смисъл, че не мога да пия, просто не искам. Не ми е забавно, пия малко уиски, нещо така. Единствено нещо, което ми прави удоволствие да пия, е просекото. И понеже
Това е някаква страст, това е нещо, което разбирам. Трудно ще различа коняци. Да кажа, той е страшен и той не е чак толкова. Но в просекото трудно ще ме излъже някой. Това отново е страст. Обичам го. И затова реших, че ще си правя собствено просеко. Значи, от 2 години разработваме, вече са готови, продаваме в Италия. Просекото е вино, което се произвежда единствено и само в един регион в Италия. Много хора казаха, в България не се пие просеко, не дей. Окей, аз си го продам там, където се пие. Произведем си го в Италия, продавам го в Италия, в Испания. Ама сега така ме амбицираха с това, че се пило малко просеко в България, че ви гарантирам, че до 2 години ще се пие страшно много просеко в България. Защото мен са ми необходими тези неща. Мен ми е необходимо някой да ми каже, че нещо не може да стане. Това ми пали двигателите с 1000. Защото няма нещо, което да не може да стане. Има човек, който не може да измисли начина или не знае как да го направи, но няма как да не може да стане. Скоро дет си говорихме, Мъск ще ни изпрати да живеем на Марс. То няма невъзможни неща. И там ще идем, ако трябва. Опитвам се да правя неща, които са различни. Сигурно го виждате в предаванията, които правя, защото мен самия ме провокират тези неща. Мен ме провокира различното. Мен ме провокира трябва да има страст в това, което правя, за да ми се получи. Не мога да го правя по друг начин. И с едни други приятели дойдоха и ми показаха една японска компания, която прави кафе. Кафетерии. Японска. Знам японците да са страшно известни с кафетата си. Но магазините, кафетериите, това, което ме впечатли е, че изглеждат ценно си в магазин на Apple. Представете си кафене, което изглежда по този начин. Изчистено, бяло, правилни форми, малко дърво. Изведнъж се превръща в преживяване. Не просто в пиене на кафе. Защото дизайнът е брутален. Много ми хареса. Веднага взехме лиценз. Предполагам, че декември отваряме първия. Взехме в Paradise Mall централната врата, най-голямото заведение, защото като ще мечка да е... Каква беше? Там. Да. И се хвърляме и в това предизвикателство. Декември ще отвориме 3. По договора, който имаме с японеца, той иска да отвориме 5. Аз му казах, че аз докато не отворя 100, няма да се кротна и да не ми говори за 5. Обаче това са моите амбиции. Като отвориме, ще видим дали ще тръгне. По начин, по който аз се представям, че ще работи. Защото моята визия е, че има нужда от нещо различно. Защото всички кафета са еднакви. Където да влезеш малки, така е кафетерия. Тя изглежда по еднакъв начин. И аз смятам, че това ще работи просто защото е различно. Търсенето на различни идеи, според мен, различни в смисъл неконвенционални, нещо нестандартно, и предлагането на публиката на нещо, което тя не очаква и което тя не знае дори, че съществува, според мен е основен ключ към успеха. Рисково е да предложиш на пазара мелачка. За какво беше? За подправки. Това е нещо, което не съществува. И аз вчера това си мислех. Знаете ли какъв ви е проблема на вас? Мен много ми хареса, че такова нещо не е измислено. Въпросът е, че ми изглежда невъзможно да бъде използвано. Представих си как седа и штракам на този дисплей 15 минути да правя комбинации от подправки, за да ми смеля това. И аз смятам, че там ще имате проблем с това. Но брутално много ми харесва, че никой не се е сетил, че може да има такава машина и вие сте го измислили. Да я има. Ама ако стъпиме на тая база, нека да измислиме нещо, което ще бъде и лесно за използване и много функционално. Защото в момента вие сте, според мен, създали нещо, което е оригинално, няма го на пазара, но е много трудно за преглъщане от публиката. Трудно. Не невъзможно. Защото, както казахме, няма невъзможни неща.
А, аз съм от хората, които много обичат да дават съвети. Даже когато не ги искат. Това е досадно понякога. Обаче го правя с една единствена цел, защото аз смятам, че ние, които правиме нещо, ето тук сме седнали хора, които се борят за това нещо, сме длъжни да го правиме. Длъжни сме, защото има нужда хора, които те първа тръгват. Те първа имат идеи, те първа ще създават, те първа ще бъдат креативни, те първа ще създават бизнеси, да получат съвети, да чуят истории. Защото има хубави истории, лоши истории, обаче тези истории ти помагат да свържеш твоите проблеми с тия истории и да си извадиш изводи. За мен един предприемач трябва да има едно основно качество. И то е постоянство. Тая битка не я печелят най-умните, тая битка не я печелят най-креативните, тая битка я печелят най-постоянните. Защото хората са устроени така, че много бързо се отказват. Хората са устроени така, че блъскайки с глава 3 стени, на четвъртата се отказват. Уморяват се. Уморяват се. И казват, пак сега ще се боря и тази стена, ще си загубя 3 месеца, окей, ще я съборя в друга стена и после пак ще има стена. По-добре да спра и да почне нещо ново. И това да спра и да почне нещо ново, да спра и да почне нещо ново, е загуба на концентрация. И обикновено това не води до добри резултати. Това обаче е двояко, защото пък може да се окаже, че, както в моя случай с писанията, че моята упоритост ме доведе до големи загуби. Мен това ме научи, че трябва да внимавам много и когато дойде, трябва да се минимализира щетите. И трябва да се действа бързо, ама това е опит, натрупва се. Имах един приятел, който години разработваше един продукт. Направи си компания, 20 на човека работеха в нея. И се предаде. Не можеше, не става. На толкова беше от успеха и се не ставаше. Умори се, предаде се, продаде си компанията, 6 месеца по-късно нещата избухнаха. Без него вече обаче. Взе мизерни пари, за целия си 12 годишен труд. Тези хитри и умни хора, които видяха потенциала на неговия продукт и го купиха, го избухнаха след 6 месеца. На него му трябваше много малко още. Този пример ще го давам винаги, защото той е показателен за това колко е важно да играеш играта до край, да вярваш до край и да си постоянен до край. Телевизията. Тя ми беше поредното предизвикателство, защото аз, както ви разказах, всъщност моята идея и цел винаги била да снимам. Аз това съм правил винаги. Търговията просто явно ми е в кръвта, защото съм арменец. Не виждам друга причина просто. Но иначе винаги съм обичал да снимам и беше съвсем логично в един момент от търговията, тировете с кафета, перилни препарати, памперси, круасани, складове на илиянци, 17 магазина в София за продажба на всеки щуроти, просто да кажа стоп, довиждане на всичко това, аз почвам да си снимам. Защото в един момент бях на 25 или на 26, осъзнах, че всъщност аз ще си загубя живота, продавайки кафе, перилен препарат и занимавайки се с някакви тапанари на илиянци, които са в друг свят, не моя. Не моя свят. Хора, които ги интересува единствено кого да прецакат, хора, които... Така беше тогава. И аз по някакъв начин трябваше да контактувам с тези хора. Просто една сутрин се събудих и казах, жестоко пари много изкарвам, всичко е супер, довиждане, повече не го правя. Бяха в шок всички. Аз отидах при Иван Ставрев, с който вече фирмата работеше брутално, добре всичко му казах, пичен, пускам, тръгвам си, дай ми дяловете, разделяме се. Ма е така от никъде. Просто не се чувствах вече добре да се събуждам сутрин.
и да знам, че отивам на работа, която не обичам. Няма да го правя това. Един ден няма да работя работа, която не обичам. Ма нито един ден. Няма сила на света да ме накара. Ще правя това, което обичам. Ще изкъсам задника и то ще започне да ми носи пари. Ще намирам начините, ще лазя по корем, но ще правя това, което обичам. И стръгнах. Бяха тежки 2 години. Добре, че имах пари от търговията, защото аз трябваше да снимам. По това време само БНТ и Ритон, Тоника СВ. Такива групи, които БНТ им снима безплатно клиповете. Аз с цялата си наглост отивам и казвам, аз ще ви ги снимам за пари, и то не малко, ама ще ви ги направя супер. И така, добре, довиждане. Значи ти като си свикнал цял живот някой да ти дава нещо без пари, откъде ще почнеш в един момент да плащаш? Той е българин, нали? Знаете, че така се мисли за интернет. Че там всичко е фри. И много се дразни някой, ако поиска пари за нещо. Имаме малко сбъркани неща в главата ни, трябва да си ги оправим. Ма мисля, че младите са по-окей от нас. Ние по-дъртите сме леко бъгнати в това отношение. Ще ви кажа какво да направих, защото тук стъпката е същата. Разказвам ви тази история, защото тук парите не помагат. Тогава имах, но те не помагат. Няма какво да направя, за да убеда Ритон, Акага или не знам кой, в който се сетите, че съм много добър и ще им снимам клипове. Тук помага талант и нещо трябва да го покажа аз това. Заснех случайно в едно кафене, в което се събирахме, идваше Дичо да пие кафе. Хора, говоря ви за 95-та година. 94-та, 95-та. По това време Дичо имаше една група, първата им група, тя се казваше Ректолс. Ние не се познавахме с Дичо, запознавали сме се в това кафене. И аз просто отидох при него и му казах, пич, че ви направя един клип без пари. Не искам нищо. Така, супер. Това е. Така всички си свикнали. БНТ им го прави без пари. И аз казах, значи имам конкурент, който работи без пари. Аз съм по-добър, но искам пари. То трябва да направя? Трябва аз съм без пари и да съм по-добър от това, което дава БНТ. Това и направих. Първо Дичо, после Акага, които бяха приятели на Кремено от музикалното училище. После на Акага направих 2 клипа. Всичките тия клипове стояха в музикалните класации на БНТ на първо място седмици. 3 години след тази история, която ви разказвам, моята компания беше не на 100, на 90% монополист на пазара на музикални клипове. 90% от всички музикални клипове, произведени в България, между 96-7 до 2004-2005 бяха при мен. Къде са парите тук? Питам предприемачите бъдещите. Кой ми даде пари? Никой. Аз имах, но не ми вършиха работа. Трябваше да намеря начин как да вляза в този бизнес и да съм устойчив вътре и да се задържа много дълго. Обичам да превръщам всичко в фабрика. Направя един клип, после ще направя 3, 7, 70, после ще станат 700. Между другото, сигурно съм записан в Гинес. Не съм, но трябва да ме запишат. Аз съм абсолютно убеден, че няма друг режисьор на света заснел 500 музикални клипа. Такъв няма. Като режисьор казвам. Не като продуцент, като режисьор. Аз съм заснел 500 клипа в този период от време. Чудовищна работа. Чудовищна. От сутрин до вечер. Страст. Връщам се на това, за да ви кажа, че това беше брутална работа. 18-19 часа на ден. Очи не ми останаха от компютри, снимки, идеи, защото това беше най-изтощителното, защото поръчките идват една след друга и ти трябва да държиш клиентите. Тогава научих няколко златни правила, които останаха и до ден днешен. Винаги дам на клиента си повече от това, което той очаква. Ако той ми е дал 100 лева, за да произведа нещо и очаква продукт за 100 лева, аз му дам продукт, който изглежда като за 150. И той винаги е доволен. И винаги се връща при мен този клиент. Защото той не е очаквал, той знае, че ми дава малко пари. И очаква малко. И аз винаги му дам повече. Другото, ако той го иска за петък, аз винаги му давам в четвъртък. Никога не съм закъснявал със срокове. Никога в живота си.
Срока е за това, за да се спази. Аз винаги съм бил преди това. Това ми натрупа, освен естествено и това, че измисляхме непрекъснато оригинални идеи и това работеше в това време много добре, но тези няколко правила ми създадаха база от клиенти, с които работя до ден днешен. Тогава съм снимал клипове за тях, сега снимам реклами за тях и така нататък. Но това беше базисното създаване на компанията ми, която в последствие започна да снима реклами, в последствие телевизионните предавания. След всяко едно нещо правех същото. Снимам едно, а после стават 50. Така направих и с рекламите. По едно време нямаше банка в България, която да не съм и снимал рекламата аз. И после дойдоха предаванията. Трудно там беше много, защото предаването е сложно нещо. Още повече да го задържиш във времето безкрайно много дълго време. Ще ви дам само един пример и ще свърша, той е с Море от любов, който никой не искаше да вземе. Предаването Море от любов се опитвах да убеда BTV, че трябва да го купят, защото няма как да не се гледа предаване, в което става въпрос за любов. BTV отказаха много пъти, защото бяха сигурни, че българина няма да застане пред камера и да каже на жена си, че обича. Това беше техният аргумент. Ще се провалиш, защото българина е с такъв менталитет. Той може на жена си да й казва на ушанци, че обича, но по телевизията няма да го каже никога. Опровергахме го това. Това не е верно. И ако има такъв процент българи, той не е чак толкова голям, колкото на някакви хора си мислят. Направих демо, вложих страшно много пари в него, за да убеда BTV, че трябва да направим това предаване. Те ми отказаха и тогава, дори след като видяха демото. Щях да загубя всичките пари. Дълга история това, за да ви кажа как се случи, така че BTV получиха Море от любов без пари. И това ги устроиваше много. Но за мен беше много важно те да са доволни и аз да им докажа, че тяхната теза, че това няма да работи, е грешна. На третия месец предаването правеше брутални рейтинги по гледаемост. Наталия Симеонова беше на 7 национални списания на корицата, водещата ми. Защото това беше успеха на Море от любов. Където отидах по кръчмите, чувах песента, която бяхме взели за основна тема към предаването. И BTV нямаше къде ход вече. Тогава вече си казах, когато си искам аз цена. И добре, че стана така. Защото иначе щяха да са ме натиснали да работя за по-малко пари в началото. Когато още не се знаеше дали това предаване ще работи добре или не. Когато си поех риска, когато намерих начин как те да излучат едно предаване, за което не са дали 1 лев, вече аз ги поставих тях в неизгодна позиция. Защото после можех да им кажа, вижте какво страшно предаване, аз си го взимам, довиждане. И отивам в ново. Нямаше къде да ходят, подписахме договорите такива, каквито аз исках да бъдат и дори извоювах нещо много важно. Реших, че мърчендайза, който ще правя с Море от любов, BTV няма да имат нищо общо с него. И бях достатъчно нагъл да им го кажа. Вие не ми повярвахте. Аз поех всички рискове за това предаване. Затова мърчендайз при вас няма да има. Целият при мене. Беше тежко, болеше ги много, но аз бях длъжен да го направя, защото в момент, в който аз имах нужда от тях, те знаеха колко вярвам аз в това предаване. Преди това им бях направил сладко отмъщение, което вече 3 години върви с безапелационен успех. Те не можаха да повярват на тази моя идея. Аз нямах сантимент в този момент, за да си взема всичко. Направихме среща с Домен Бояр, които бяха най-голям производител на вино тогава. И им казах, хора, искам да произведеме вино, което да се казва Море от любов. Бранда ни работи перфектно по телевизията, ще продаваме вино. Те казаха, вино не е окей, дай да направиме едно шприц, се казва, в Германия го има, леко газирано, не знам си какво беше много гадно това нещо, което предложиха те.
Аз обаче не съм в позиция да нареждам на домен бояр. Да, аз идвам с бранда, обаче аз не съм специалист по вино. Те казват, това не искаме това да го наложим на българския пазар и ни е прекрасно, ще го бутнем, защото ние че няма как да го направим, но с бранда Морел от Львов ще го бутнем напред. Клекнах. Стиснахме си ръцете, 50-50 от печалбата. Ние подаряваме и рекламираме вино Морел от Любов в предаването, те дистрибуират. Преди да стартирам, аз попитах колко ще продавам. Тя прави някаква сметка. Той ми каза, Маргарит беше тогава собственик, той вика, за такива неща залагам 10-20 хиляди месечно, ще продаваме и трябва да си окей с това. Да? Вика, ние от някои от нашите неща продаваме дори по-малко. Имам добре. Смятам аз, че ние ако правиме 20 хиляди на месец, това си 250 хиляди бутилки, аз печелях 1 лев от бутилка, 250 хиляди лева, допълнителен приход. От това викам, идеално. Пускаме виното. Първи месец затваряме. 120 хиляди бутилки. Първия месец. Не 20, не 10, 20, както предвиждаш. 120. Втори месец 150 хиляди. Те не смогват, те отварят допълнителен цех, за да могат да ги произвеждат. Тогава това издържа 6-8 месеца. Продавахме като бесни хора. В това време пуснах и бомбони Морел, защото разбрах, че нещата работят. Вече всички супер имаха бомбони Морел от Любов, луксозни, хубави кутии, големи с бомбони. Ако ме беше послушал Маргарит тогава, защото мога да не разбирам от вино, но това го опитах и беше гадно. И ако ме беше послушал да направим едно хубаво червено вино или бяло вино, Морел от Любов, до ден днешен щяхме да го продаваме. Тази сделка издържа година и половина, продавахме и после започнаха да падат продажбите, просто защото то е гадно. И ме яд единствено за това, че не настоявах в този момент достатъчно да направим това, което аз смятам, че е редно да се направи. Разказах ви и тази история. Хора, моите истории са милиарди. Мога да ви разказвам часове наред, защото аз знам, че тези истории са полезни на човек, който иска да върви напред, да ходи на някъде, да се развива, защото те ти дават пример за това как се случват нещата и на мен ще ми любопитни истории, като чета на някакви хора, които са направили интересни сделки. Сигурно и на вас така. Ако имате някакви въпроси, съм готов да отговоря, защото нямаме време вече много, нали? Свърши ли? Не, знам, аз трябва да... Аз имам маскиран певец до вечера и трябва да съм в София в 6. Не, свършвало ли е? Моето питам. Моето... Без да го. Добре, сега ще му говоря. Бил ли си в Армения? Не съм. Защо ти е важно това? Защото съм имал няколко приятели в Арменци и работа с Арменка и не мога да завършим по тази въпрос. Но имам приятели. Аз ще кажа. Има причини за това. Има ли съм въпрос? Да. Някой от вас има ли въпроси някакви? Да, ти си най-активна. Ти вчера беше давай. Просто искам да попитам според вас по какъв начин един човек трябва да се позиционира, за да мога да го забележи повече и да се открои от тълпата. Значи... Какво е най-важното и най-бъдещото според вас? Първо е много важно да се казваш Маградичка Лъджан. На мене в първи клас ме спукваха в училище децата. Нали знаете колко могат да са лоши децата с това име Маградичка Лъджан? Прибирал съм се, ревях вкъщи. И един ден просто баща ми каза, ти си единствения Маградичка Лъджан, бе, в това училище. Знаеш колко Иван, Жоро, Пешо, знаеш колко имаш в училище? Ти си само един. Ти знаеш, че на мен това ми се е забило в главата и аз от тогава знам, че съм само аз. Това е положението. Всичко е тук в главата. Как да се позиционираш? Сигурно не като уния кифли в Инстаграм, дето им е много важно да имат лайкове. Други неща са важни. Как, след като това е обществото, което върви на това?
Кое? Не, това е оправдание. Не, оправдание. Не, няма да се оправдавате. Искате ли да постигнете нещо, го постигнете и няма да... Това било обществото. Ма и аз живея тук. На мен що не ми пречи това общество? За всеки отговор е различен. Знаеш ли, че аз съвсем умишлено на времето, снимайки клипове, знаете ли, че аз съм човека помогнал най-много на чалгата в тази държава, за което съм мразя, в интерес на истината. Защото по това време нямаше друга музика, в смисъл нямаше пари за клипове. Само тези хора, които финансираха чалга културата, те имаха пари. Аз работех за аудио-видео и за всички компании, които произвеждаха такава музика. Аз съм снимах клиповете. Аз съм заснал първия клип на Софи Маринова, първия на Азис Път, на всичките първите неща съм им ги правил. И тогава обаче, абсолютно отговарям ти на въпроса, умишлено, си дадах сметка, аз работя, извършвам огромен труд някакъв отзад, но никой не знае кой съм. Никой не знае кой съм. А нещата, които правя, знам, че хората ги гледат и се впечатляват. Започнах да се слагам името под всеки клип отдолу, режисьор Маградичка Ладжан, това аз го въведах, нямаше такова нещо да се пишат имена на режисьори. С една единствена цел, да ми запомнят името, защото знаех, че в един момент то ще ми е важно. Първото предаване, което направих за МСА беше точка на пресичане. Предаването, когато започва, първото нещо, което се появява е Маградичка Ладжан представя. Набивах името, защото знаеш как ви помогна това. После, когато отивах някъде, можеше да не ме познават като лице, но като кажа, че се казва Маградичка Ладжан, някъде в съзнанието на всички излиза нещо. И разговорите ми почват да текат по-лесно. Сега е различно. Но тогава беше така. Бях първия, който създаде лого на компанията си, защото ние по това време не бяхме много компаниите продуцентските. Бяхме аз, беше Нико Топарев, заедно с Митовски, Слави го нямаше. Те бяха Куко, ама те станаха друго след това 2000-та година, когато започнаха в BTV, преди това не. Аз също си дадах сметка тогава, че когато започнах да правя предаването, че е крайно време да почна да отличавам компаниите. Те да се превърнат в бранд. И тогава направихме анимацията с корабчето, което плува на Global Films и така нататък, защото трябваше да наложа такова нещо. След това си направи и Слави, и след това си направиха всички. Но това го въведах аз в телевизионните предавания с логото. Всеки трябва да се мисли начин как да се появи. Няма ноу-хау за това как да се позиционираш и как всички да говорят с теб. Няма за това рецепти. Ами добре, беше ми много приятно, благодаря ви много. Ще отида да понаправя едно предаване след малко.